Преди 130 години едно събитие промени българския мъж завинаги. Ние от Каменица пуснахме първата бира в България. И неочаквано мъжете започнаха да се държат различно. С бирата се появиха мъжките компании. С мъжките компании дойдоха щурите идеи, а с тях желанието на мъжете да откриват и да се забавляват. Роди се и истинското мъжко приятелство. Такова, каквото е и днес. През 1881 дадохме на България една добра бира. И 130 години по-късно тя е дори още по-добра. И в перфектна нова форма. Каменица. Първата бира на България. Мъжете знаят защо.